Ако се чудите дали да си направите микроблейдинг или перманентен грим, изгледайте това видео до край. Мит номер 1. Микроблейдингът и перманентният грим са тип татуировки и не изчезват с времето. Основните разлики между микроблейдинга, перманентния грим и татуировките са няколко. На първо място е дълбочината на имплантиране на пигмента в кожата. На второ място типа на пигментите, които се използват. И на трето място това са съвсем различни техники на работа. Като следствие от тези фактори, татуировките не се премахват с времето, докато микроблейдинга и перманентния грим като цяло изискват освежаване през определен период от време. Аз, например, винаги съветвам моите клиенти да си правят поддържаща процедура на не по-кратък период от веднъж на 2 години. Мит номер 2. Микроблейдингът и перманентния грим са много болезнени. Усещането върху кожата на клиента зависи не само от опита и техниката на работа на артиста, ами от неговия праг на болката, който е строго индивидуален за всеки човек. Повечето ни клиенти буквално заспиват на кушетката по време на процедурата, а за онези от вас, които са с по-нисък праг на болката, предлагаме анестезия, която е локална, във вид на гелче и обезболява на 100%. Мит номер 3. След процедурата дълго време няма да мога да се показвам на обществени места. Да, факт е, че веждите на клиентите ни след процедурата изглеждат по-дебели и по-тъмни. Но около седмица след самата процедура веждите изсветляват до 40% и се свиват до 30%. Аз съм Дарена Трендафилова, международен обучител и артист по микроблейдинг и перманентен грим. Ако и вие имате проблем с вашите естествени вежди и искате да подобрите тяхната визия, пишете ми налично, за да запазите своя час и да получите повече информация относно процедурите и обучението, които предлагам.